Така. Кога не мога да станеш, бе? Така. Съобедните новини на Brookhaven RP Roblox. Днес имаме важна новина за вас, граждани на Brookhaven. Днес стана авария на пътят отново. Аварията причини щети, които са доста големи. Ще видите и снимки тук сега. Аварията беше доста голяма. Тя спря водата в някои градски райони. И естествено причини голями последици, които така. Аварията беше много голяма и на пътят излязоха хора да видят какво става и след това дойде помощен екип, който естествено да помогне с аварията и също така, който да разреши проблемът и да спре да няма вода в Brookhaven. Също така, не по-далеч от нашия град настана ужасна катастрофа. 2 автомобила челно катастрофирали. Да. Огромна катастрофа. Доста гадно. Колко са жертвите? Жертвите са 2, а пострадалите са 6. Също така, обир на банка имаше. Обирите тук са чести, както знаете. Всеки обира по нещо. Имаше обир на банка. Откраднаха пари, диаманти, злато, съкровища и каквото се сетите. Също така откраднаха и килчета, естествено. Така, граждани на Brookhaven, аварията, която виждате на снимките, проблемът ще се разреши. Скоро, утре или днес, водата отново ще се пусне. И аварията, проблемът ще е разрешен. Да. Също така, иранска ракета удари Brookhaven кметството. Иранска ракета удари кметството на Brookhaven. Точно така. Кметството беше ударено от иранска ракета, тъй като Иран нападат всички днес. Точно така. И да, скъпи съграждани, има ли жертви там? Ами жертви няма, но има тежко пострадали, които са поне 6-7 човека тежко пострадали. И да, също така, естествено, един човек с един мотор беше се блъснал в едно дърво. Пострадал ли е? Ами, доста, ама не доста. Така че да. И това бяха обедните новини на Brookhaven. Надявам се да ви са харесали и да са хубави. А сега следва и спортът. Така, скъпи съграждани, в Милано Кортина бяха победителите
бяха победителите Александър Кочевич и Мариан Чолаков. Те победиха. Браво на тях. Умни хора. Победиха в Милано Кортина, което беше голямо достижение за нашия град Брукхейвен. Естествено, те са на първо място. Също така Корона би с 2 на 0 за Купа. Купа не успя да победи, но Корона ги би с 2 на 0. Купа има 0, а Корона има 2. Така че Корона печели. Отборът Корона печели. Точно така. И това е днес за спорта, което можем да ви кажем. Следва и прогнозата за времето. Така. Така. Днес времето е слънчево, в Брукхейвен е минус 1 градус. Времето е слънчево, не е минус 1 градус, поне 13 градуса някъде толкова. Както виждате, има облаци в планините, има вятър там, духа, но навън е слънчево, хубаво. Може да става за приятни разходки, нагоре-надолу, но в планините е доста студено. Там има сняг, става и за разходки, но да, в планините също става за разходки. Но навън е слънчево, прогнозата за времето за другите дни, четвъртък и петък, ще бъде минус 10 градуса, а пък след това 15 градуса или 17. Толкова някъде, хубаво време, пролетта идва, затова може температурите да се покачат към април месец, към 20 градуса, след това към май 25 и след това юни-юли към 30, 32, 35. Толкова може да стане. И да, това беше времето за днес. Чао от нас! Също така можете да ни намерите на сайта.com Brookhaven във Facebook, Instagram и TikTok. Страницата ни е налична, винаги сме на линия. Чао от нас!